тях. Какво е вашето мнение за провеждащия се турнир като организация, като качество, като ниво и като настроение, разбира се? Като настроение е прекрасно, защото ви е много приятно да видиш млади подрастващи деца, които искат да спортуват, да играят в футбол, да видиш усмивките на децата, желанието им, мотивацията им. Имам щастието благодарение на организатора на турнира Йоран Димитров и изобщо на цялата фирма спортни турнири Бъдещи шампиони, да имам щастието наистина да видя. Беше ми много интересно самите деца как се държат и в хотел, защото футбол не е само на терена, то е извън терена, да се възпитават децата. Смятам, че организацията е наистина едно изключително добро ниво. Беше ми интересно да видя децата как се хранят, защото много пъти е ставало въпрос, че имаме проблеми в България с храненето на децата, когато подрастват и се изграждат като спортисти, без значение в какъв спорт, дали футбол, дали някакъв друг. Но ми прави добро впечатление, че наистина доста сме напреднали. Организацията е на изключително добро ниво. За нашите стандарти, които да, не са много големи, но има добри терени тук в Смолен. Разбира се, аз съм и пристрастен, все пак доста дълго време съм изкарал тук и като професионален футболист. И наистина, само поздравления. Разбира се, поздравления за БФС, за ръководството на град Смолен, което осигурява също част от подкрепата. Така че, наистина, дай Боже да има повече такива турнири, които наистина са организирани на добро ниво, защото това прави разликата. Когато един турнир е организиран професионално, децата от малки се учат как трябва да стават нещата, докато когато е просто така за идеята, е съвсем различно нещо. Могат ли точно тези турнири да станат една от люлките за излюпване на млади таланти и бъдещи шампиони? Такъв е принципа в световния футбол и ние не може да измислиме топлата вода, разбира се. Много помни хора от нас са го измислили при много години. Именно това е пътя. Именно сега и с новия президент на Българския футболен съюз, разбира се, не искам да кажа нищо лошо за предходния, но смея твърда, че Георги Иванов е така човек, зареден с много голяма амбиция, позитивизъм и знае какво прави, какво върши, и много добре знае, че подрастващите, те са бъдещето на България. И честно казвам, когато вчера откривах, имах удоволствие да открия турнира с клуб други хора, не случайно казах, че наистина това е гордостта на България, защото децата са нашата гордост. Наистина имам изключително талантливи деца. Факт е, че трябва да се подобрят условията. Разбира се, родителите също трябва да остават на треньорите, това е лично мое мнение, не искам, разбира се, никой да ангажирам, но да остават работата на треньорите, да обучават децата. Все пак всеки един треньор е учил за това нещо, играл е футбол, учил е, трябват познания, чисто и психологически, как се държат с децата. Така че футбол е доста сложна материя, не е толкова просто, но спорта като цяло възпитава и това е изключително важно, така че колкото повече хора има и като организатор на турнира Йордан, просто адмирации за тях, защото спорта, без значение какъв е той, възпитава децата ни. А това е изключително важно за цялата ни нация. Би искал да го питам и за родното първенство, какво така е вашето мнение. Вие сте човек с доста сериозен опит в, или като бивш футболист, доста сериозен опит в професионалния футбол. Според вас ще бъде ли разбит скоро моделът Лудогорец? Тоест не моделът Лудогорец, ами тези 13 шампионски титли поредни, които са прецедент, бих казал, вече дори в европейския футбол. Да, прецедент са до там, доколкото, разбира се, това няма да се хареса нито на феновете на Левски, нито на ЦСКА, които и двата отбора уважавам страшно, и в Левски съм играл, но винаги съм имал уважение и съм го показвал към ЦСКА. За добро или за лошо, Лудогорец са доста над другите клубове и те си го изградиха, заслужиха си го. Разбира се, друг е въпросът, нали, доколко това е полезно като цяло за българския футбол, защото все пак най-голямата фенска маса винаги е имало много таланти от Левски, от ЦСКА, от Ботев Пловдив, от Локомотив София, от Славия. Да изрежам, разбира се, защото има страшно много отбори, които са давали много национални отбор. Може би до някаква степен тази доминация, която е на Лудогорец, и тя е изградена основно с чуженци, което няма нищо лошо, всеки клуб като частен такъв има право на своя стратегия. Адмирации за братя Домовчиеви,
за Георги Караманджуков и изобщо за цялото ръководство, което инвестираха страшно много, не само пари, те заимстваха доста неща, успяха да ги приспособят към българския стандарт. Не случайно Лудогорец толкова дълги години са шампиони, това е прецедент, поне аз откакто, нали така, съм жив и следа футбол и съм играл в футбол и така нататък, но за добро или за лошо не смятам, че в следващите 2-3 години някой би успял да свали Лудогорец от шампионския трон по проста причина, че имат много силни футболисти, които постоянно държат едно добро ниво и те са много на брой. Ако в Левски или в ЦСКА постоянно има текучество на футболист, то в Лудогорец не е така. Лудогорец, ако си тръгва някой, той си тръгва с трансферна сума на 2-3 милиона евро, което само по себе си говори красноречиво за качеството на Лудогорец. Благодаря.